Временното динамично общество се създава в стрес на всички хора. Кара ги постоянно да изпитват необходимост да правят все повече неща за по-кратки интервали от време. Шумът, замърсеният въздух, големият трафик по пътищата, престъпността и прекомерното натоварване все повече променят всекидневието на хората. Как да се справим с ежедневното напрежение е рубрика на колегата Боряна. Вижте какво е подготвила за вас. Днес ще ви срещна с първият корпоративен коуч в България. В момента се намираме в нейното студио. Като своя специалност тя определя една непозната за нашата страна област, а именно промяната. Всъщност, промяната е започнала първо с самата нея, а в днешни дни тя се опитва да покаже на хората да открият своите таланти и да разгърнат потенциала си. Скъпи зрители, представям ви Ралица Христова. Здравей, Рали! Здравей, Бори! Коучингът е нещо ново за България, нещо, което въведахме през 2011 година, но вече започна да се изпълва с смисъл, което изключително много ме радва. Коучингът е познат в света като процес и промяна. Тоест, когато един човек в житейския си път срещне някакво затруднение, бариера, заплетена ситуация, започва да търси специалист и се среща с човек като мен. Тогава аз като обучен специалист слушам и задавам въпроси, но не обикновените житейски въпроси от рода на как си днес и какво се случва, а въпроси, които те изправят пред това, което не си казал, това, което дори самия ти не си видял и не си почувствал. Въпроси, които ти дават възможност да изследваш собствения си потенциал и да намериш собствените си решения. От тук коучингът не дава съвети, а по-скоро ти помага сам да достигнеш до собственото си разбиране и собствените си идеи. Един коуч, най-важното умение за един коуч е да слуша. Защото от слушането всъщност идва идеята за това и какъв точно въпрос да зададеш на клиента си. И поради това, че не искам да бъда голословна, съм поканила мои клиенти, първите клиенти, които в момента са и мои приятели и партньори в много начинания, които малко по-късно ще споделят с вас своите лични преживявания от процеса. Коучингът работи с цели и резултати, защото в края на всяка коучинг сесия всеки един клиент се излиза с план за действие. Защо план за действие? Защото в крайна сметка, ако нямаше действие, светът все още щеше да е една красива идея. А защо използваме думата коуч, а не треньор? Много интересен въпрос. Много спорове сме имали по темата, но коучинга и треньорството са две различни неща. Треньорите са хора, които са обучавани в различни методи и те всъщност помагат на група индивиди, като им дават съвети и ги обучават по какъв начин да постигнат определени цели и резултати. Докато при коучинга е обратния процес. Коучът помага на човекът сам да достигне до собствените си идеи и цели, да реализира собствените си цели. А какви качества трябва да притежава един коуч и всъщност къде си завършила своето образование? Има едно единствено качество, което е необходимо за един човек да стане коуч. И то не е някакво особено умение, но това е да обича хората. Когато той обича хората, е способен да получи всякакви други умения, да развие всякакви свои умения, за да се справи с задачата си. Къде съм учила? Аз непрекъснато уча. Не спирам да се обучавам и смятам, че ако спра, това ще е в ущърб на моите клиенти. Първо завърших коучинг по две дипломни програми. Едната е за Life Coach, а другата е за корпоративен и Executive Coach. Това е програмата към Noble Manhattan Coaching. Компанията, с която навлязахме в България през 2011 година.
В момента се обучавам в една канадска компания за... Не мога да намеря превода просто на български, така че ще го кажа на английски. За Senior Executive Power Coach. И в момента тече акредитацията ми по международната акредитация за старши коуч. А какво различава коучингът от останалите терапии, които днес се предлагат на хората, които смятат, че имат нужда от това? Когато запознавам с хората с концепцията за коучинга, обикновено започвам с това какво не е коучинг. Така че коучингът не е терапия, защото коучингът се съсредоточва в бъдещето, като измерва настоящите ни възможности, докато терапията се фокусира предимно в миналото. И ако терапевтите са археолози, то ние сме архитекти, тъй като помагаме на хората да създадат онзи живот, който те самите искат. Какво още не е коучинга? Както казахме, коучинга не е треньорство, не е обучение. Обучението е нещо съвсем различно и то трае много повече от една коучинг сесия. И на последно място, коучингът не е консултиране, тъй като, както ви казах в самото начало, ние не даваме